състезателен коридор. Николай Савов в левия. Така, фастър регистрира системата за номер 23 Живко Павлов в десния състезателен коридор, което означава, че двата автомобила ще се върнат още веднъж тук за старт. Старт 14. Инструктаж сега по стартиране за Живко Павлов. Имаше възможност той да научи как се стартира с времеизмерващата система. Пак направи. Няма значение, И така, победа за Николай Савов. Той продължава напред. Времето 11 секунди и 18